които дадоха персонално за мен, което високо ценя и надявам се, че оправдах. Въпреки едната година, в която бях подложен на незаслужени атаки на много от медиите, така и не разбрах какво ме обвиняват. Дори по пътя отново, така по мен тичаха някои хора, които служат на други господари и ми задаваха неясни въпроси, които отдавна са ясни на техните господари, които явно се оплашиха от моята номинация за председател на ДАНС, имаше защо да ги изкарат. Не тая злоба към никой. Въпреки всичко, до глава ДАНС също беше решение да дам лично на България. Видяхте, като се прояви недоволство, че сам се оттеглих. След това не чух какви са критиките към мен. Една година се навърта Певски, кой, за кое кой. Ако бях чул някакво обвинение в нещо да бъда обвинен, би го разбрал и бих се оттеглил като цяло от политиката. Но за една година не чух нито едно стойностно обвинение към мен или някой не извади нещо срещу мен. Постоянно се заливат с фалшиви сигнали институциите за проверки на мен и моето семейство. И това ще изтърпи, през това ще мине. Но когато всичко свърши, кой ще ми се извини? Това искам да попитам. Със сигурност не тези хора, които внасяха сигналите. Защото те имат поръчка и няма да имат обвестта да се извинят. Но това е минало. Не искам вече да говоря за това. Благодаря още веднъж на нашите избиратели и на структурите. Те ме съхраниха в тази една година и ми дадоха сили да съм тук тази вечер. Без тях нямаше да бъда. Искам да кажа, че винаги ще бъда до тях и ще работя за тях. Защото благодаря на тях ме имам. По отношение на евродепутатството. Това не е само цел за мене и ще го докажа тази вечер. След това, което направиха нашите структури, доверието, което ми дадоха и на тези избори, аз чувствам за мой морален дълг да бъда още дълги години до тях и да изплата тяхното доверие. Затова ще отстъпа моето място в Европарламента на госпожа Искра Михайлова, с която дълги години сме заедно, сме провели много избори и ще проведем. Тя е капацитет, който ще даде много на Брюксел и на България, ще бъде един достоен евродепутат, който много цени нашата партия и нашите избиратели. Пожелаваме успех там и да се бори за интересите на държавата, което още продължа да правя България. Благодаря ви.